Здравейте, стажари и стажарки! Стане ли сте на кръщане скоро и се оглеждате най-вероятно за дрехи с преобладаващо бял цвят. Освен тази върху мен, въпреки че съм се облякла малко спортно, по-скоро да се фокусираме върху горната част. Освен тази върху мен ще покажа няколко моделчета от органичен памук Кенар, които може да си изберете за предстоящите събития. Някои от тях са туники, други са блузи, почти всички са с навиващ се ръкав. Освен дамски има и мъжки, с къс ръкав, с дълъг. Ето, например, този модел е изключително красив, много дълъг, навиващ се ръкав. Става и за плаж. Материята е толкова прохладна, че облечете ли, аз съм сигурна, че няма да я свалите. Така. Размерите са от S до 2 пъти XL предимно. Една туника има останала в 4 XL. Цените ги има на сайта качени svežarka.bg или ми пишете на мен на Viber, в Telegram или тук на лично съобщение в TikTok. Ето така. Има доста модели. Ето така. До скоро!